Здравейте! Намираме се в квартал Челопечене, където в местната автомивка Челопечене сме решили да спретнем една скрита камера. Идеята ни е този велик френски любовник Трабанта да отиде с тази кола и да пожелая тя да му бъде измита от всякъде, отвътре, отвън и така нататък. Вътре в колата обаче ние предварително ще заредиме различни еротични атрибути, като използвани презервативи, т.е. презервативи уж използвани, пълни с течен сапун, еротични списания, бич, белезници, в багажника ще има надуваеми кукли, вибратори и така нататък. Искаме просто да видим как момчета, които работят в автомивката, ще реагират и как ще се почувстват, когато видят всичко това вътре. Да започваме. Имаме две изкуствени вагини, които също ще метнем и в колата. Стига толкова. Ето, репопка, завържи го. Това човек не е брутално, няма да верят. Ще ги сложа под стелките на колата. Когато ги дигнат да чистят, ще ги да, това е супер, братле. Ама не е на шофьорската седалка, бе. На другата стелка. И на шофьорската и от другата. Да сложим малко опаковки от презери, братле. Разхвърляме. Копеле, белезниците могат висят на огледалото за задно виждане, братле. Попко, завърти се. Аре, бе! Завърти се! Това ще го сложи отзад на задното стекло, братле. Това е моята приятелка Петя и днес тя ще участва в тази скрита камера. Мисля, че сме готови за нашата скрита камера. Всички са готови за големият номер, т.е. колата е заредена с всичките гнусоти, за които Нет и Трабанта се сетиха. Нищо неподозиращите работници са по местата си и ги очакват. Казано с думи прости, не шоуто може да започне. Добре, да започваме. Нека да се пошегуваме с тези хорица. Предупреждаваме, който е гнослив да не гледа. Гледай какво става тук, бе. Човек, то си е майката. Брато, аре вземи нещата отвътре, аз ще го почна с прахосмокачката. Ами я го викни бой. Трябва да ще го вкара. Гледай. Мога си. Помни го това отзад, бе, копа. Това е цел лайва, бе, бате. Ева, погледни, гледай назад, гледай тук какво става. А гледай тук отзад, какви работи има. Някакви вибратори тук. Имаш камера на телефона. Имаш камера на телефона. Двете момчета, жертвите на Нет и Трабанта в тази първа скрита камера, може и да не са от най-гнусливите, но определено не им стана приятно от разкрилата им се гледка. Момчетата от автомивката се оплакаха на шефчето от доста гнусната атмосфера в колата на Трабанта. Но както се казва, няма начин. Всеки работи за каквото е учил. Затова гнус не гнус, двамата ще им се наложи да измият колата цялостно. И докато го правят, нашият Трабант се появява при тях за още екшън. След колко време горе-долу ще е готова? 20 минути най-малко. 20. Какви работи? Какви работи? Еми, братле, знаеш как е. До вечера някакви срещи, работи. Истия срещи, бе, бате. Скритата ни камера продължава успешно.
момчетата, които работят на автомивката, все още не са се усъмнили. Да видим как ще реагират, когато отворят багажника и намерят надуваемите кукли. Кобелески. Дай, братче, да тръпнеш второто и да го смачкаме това. Пръснахте ли да си взема? Сори. Някакви работи. Сори, че съм забрил някакви презервативи пълни, братле, ама ще ги махам, ама с нощи. Съжалявам, че така се е получило. Къде има кошче? Тия двата ли са? Съжалявам, момчета, ама... Къде има кошче? Кошчето къде е? Къде ги сложи само, че? Финалният момент наближава, колата е почти измита. След малко момчета от автомивката ще викнат Боянчо Трабанчето при тях, за да му върнат колата в измит вид. И той ще се опита да направи леко скандалче с тях. Под формата на спор, че им дължи по-малко пари, тъй като е помагал да махат някакви предмети и използвани кондоми от колата. Ние ще излезем с камери в ръчичка и ще ги хванеме, че са измили една порно кола. Супер са, нали? А? Не, с нощ се забавлявахме с разни девойки и младежи. Мерси много. Колко парички ви дължа? Аз мисля, че е справедливо, братле, някакви по-малко парички, защото аз си чистих част от нещата. Чакай само да го фърля това. Не знам, братле, аз чистих някакви неща, правих, не знам. И това е верно. Визитка ли е това някаква? Не знам, сигурно не. Не знам, шефа ви, не знам ли? Да го викнем. Ето, че накрая и шефът на автомивката трябваше да дойде. Какво ще последва? Леко мъмрене или пък 2-3 шамара? Те ме покараха някакви неща да си чиста. Аз да им помагам тук за нещата, за такова. Само искат някакви пълни кинти. Аз мисля, че трябва по-малко в парички да дадем. Какви пари? Толкова трябва. Малко е с тия помиги къде си ни докарал. Какво са? Аз да знам, оставил съм си. Мръсничка беше. Чистене, бе, човек. Май го дръгна трябва да трябва да смажеш тебе. Какво ще ме смажеш? Това е почти финала. Нет, сега ще отърве трабанта от шефчето на автомивката. Какво разбираме? В момента си говорим сериозно за някакви такива... Какво? Няма нищо, чисте. Какво чисте? Аз не съм дължен да си чиста колата, сеща сам. Кой ще я чисти? Няма момчета ти я чистат, бе. Точно те трябва да се оправят, нали? Сещаш, това е на работата. Да видите порно кола. Той първо време искаше да ме бие, наш по-ме казва, да дръпна ми шторите да го смачка от бутонников, не е нормално, бе. Щеш да ме набие, брате. Както би казал Нет, това беше първата скрита камера на Не-шоуто. Скоро очаквайте скрита камера номер 2, в която главен герой ще бъде един кон.